Здравейте, скъпи приятели! За днес сме подготвили с моята баба класическа рецепта за домашни корабийки. Започваме с подготовка на продуктите. За целта използваме кисело мляко, в което разтваряме нашата хлябна сода. Нужни са ни още чайна чаша захар и половин чайна чаша олио. Чукваме си 2 яйца в дълбок съд, в който по-късно ще замесим тестото. Разбиваме ги добре, след което към тях добавяме вече приготвената захар. Разбиваме добре, докато захарта се разтвори и яйцата побелеят. Добавяме щипка сол и приготвеното олио. Прибавяме и киселото мляко с разтворената сода. В отделен съд съм присяла около 500 грама брашно, което започваме да добавяме към яйцата и останалите продукти. Ако желаете, можете да си добавите и някакъв аромат. Аз обичам да ползвам пакетче ванилова захар. След като се сгъсти достатъчно, оформяме едно хубаво тесто. Тестото се разделя на малки топчета, оформени с ръка, които топим в малко олио, след което потапяме и в захар по този начин. Върху домакинска хартия за печене печем на 150 градуса около 30-35 минути или докато хванат един приятен загар. По този начин изглеждат готовите корабийки. Ако рецептата ви допада, ще съм ви благодарна ако харесате видеото, а за още подобни рецепти може да се абонирате за канала. Благодаря ви за вниманието!